Уважаеми зрители, следващия ми гост тази вечер е човек, който напълно отговаря на определението търсач на силни усещания. Той търси тези силни усещания по 3 направления – въздух, суша и вода. За него спокойно мога да кажа, че ако беше роден през епохата на великите географски открития, щеше да открие Америка поне 15 години преди Колумб. А между другото, не знам дали знаете, обаче Америка е типичен пример за несправедливост, открита от Кристофор Колумб, кръстене на Америко Веспучи. И то не с кораб, а с рикша. И това не го казвам случайно, защото моят гост е обиколил цяла Европа с ръчно направена от самия него рикша, както ще разберете след малко. Това далеч не изчерпва списъка с неговите приключения, но по-добре да чуете за тях от самия него. Дами и господа, представям ви един истински пътешественик от 21 век, Тодор Пасев! Нямам вода. Как да не имаш вода? Нямам. Боже. Водата. Как да не имаш вода, бе? Трябва да се долей. Ти чистачките не ти работят, така ли? Аз бързо... бързо няма проблеми. Ти ме изложи зловещо. Ти просто злоупотреби с моето доверие. Никога през живота ми не мога да ми мине през акъла, че ти няма да си сипеш вода в чистачките. Тоше, дами и господа... Още малко проблеми има. Това е човека, който преди 1 година преплува Дунава от румънско до българско, да, в памет на Апостола, 19 февруари. И аз тогава разбрах, че всъщност имало и друг начин да почетеме паметта на Апостола, не само като поднасяме цветя пред паметника. Тоше, защо са различни обувки? Сега. Да се задавам кофти въпроси. Така. Мога да споделя, че просто ми е по-удобно понякога така, но има и други причини. Ти си първият човек, който обиколи цяла Европа с рикша, посланик на добра воля. Соломон Паси на времето ти даде... Да, помогна доста. Какво се казва? Той просто не, че ми даде начален тласък, но ми подпомогна моето пътешествие. Да. Просто първото, което направи за мен е да ми уреди по посолствата, да им помогнат, да ми съдействат за резервни части, ако трябва да спа, да се изкъпя. Какви резервни части? То е само спици, гуми и такова. Да, наистина. Освен спици, гуми, има и други неща, които се налагат някой път да се намират, но достатъчно беше, че имаше къде да се къпя. Значи, това Соломон Паси ли ти го реди? Да. Значи, да имаш къде да се къпеш? Във всяко едно посолство има бани и аз имах правото да ги ползвам. Значи, ти не си пътешествал, може би, на колелета, но когато човек цял ден върти колело, върти педалите на това колело и се движи там определените разстояния, особено лятно време, е топло. И човек се поти много. Просто водата му извира и трябва някъде да се изкъпи. Ако не се изкъпиш, ще си ляга с пота. Аз много път съм спал с пота си. Много кофти нещо е. С 3-4 ката пот се спи много готино. Спалният чувал беше, ако го опъната и прав, сигурно ще да стои без да го приковавам към нищо. Бате, аз бех сигурен, че в момента, в който те покана, вече диалог няма. Има само монолог. Така че, давай нататък. Това е много приключение. Моето пътешествие беше доста така. Благодаря на бати Митко Абаджиев, депутата. Той ми помогна така моето пътешествие. Също така искам да изразя моята благодарност към всички българи, които бяха по света, които срещнаха в европейските страни. Бяха много добри, бяха гостоприемни. Някои подмогнаха с фанелки там с надписи България, българска народна музика. Много са ти помогнали. Не, това беше аз по този начин, защото аз докато се движих в Европа, виждаха доста чужденци. Те просто, каквото да правят, виждат и ме чуват. Аз бях с българската народна музика на моята рикша. Тя е доста така силно озвучена.
И... Коя песен ти е любимата на рикшата? Значи има на песен, която аз съм казал, един е като умра, аз на моите приятели съм казал и на моето семейство така съм споменал, те малко ме гледат на криво. Заблело мягънце на оркестър Хоро, нали, тя е от Борис Мишо. Заблело мягънце. Аз мога да изпея, нали? Аз знам оная. Гочи как беше? Кой сега до теб заспи? Да. Той е най-новият хит на Влади Айдъл. Да. Аз много са кефя на българската родна музика, между другото, и популяризира доколкото аз успях. Насякъде карайки по Шанзелизе в Париж и по други там европейски столици и градове, чужденците много им допадна нашата българска народна музика. Аз имах и касети, раздавах, нали, брошури на нашия град, нали, също така раздавах, защото аз съм горчо саморусенец, аз винаги съм го твърдял. И може би Ти си патриот преди всичко. Аз харесвам родината си и съм горд, че съм се родил в България. Има просто отношение към тази страна. Как може света да ни приеме? Всички българи трябва да бъдем трудолюбиви. Да правим това, което можем по най-добрия начин. Ма трудолюбив значи ли роб? Това е основното, за да нацията да има просперитет. Да дойдат един ден американците в България да работят, да търсят работа, примерно. Той ще бъде коронен номер на България, примерно да дойдат чужденци да работят в България. Дами и господа, Тодор Пасев предложи току-що трудов договор на Америка. Бате, кой американец ще дойде в България? Ти знаеш колко е средната работна заплата в България? Колко са социалните осигуровки? Той съм... аз просто... Ма ние сме умрели от глад, бе, бате. Аз бредувам момента те да дойдат, нали, да се молят, нали, на вратата ти, да чукат, да тропат и да кажат, може ли да работим тук, да имаме ето, нали, документи, квалификации, както нашите българи ходят по чужбината. Нали. Аз видях много българи в чужбина, които правят какви ли неща. Компютърни специалисти имаше от сферата на социалните услуги. Нали. Имаше жени, които помагаха на мъжете, нали, да се чувстват по-добре. Видях в Прага, между другото, с огорчение мога да спомена, че в Прага не успях да спа самото посолство, ами едни българи сутеньори и джипчи и други там подобни, ме послониха при тях. Аз просто се почувствах в една друга система. Те продаваха нашите 2000 лева, тогава старите едно време, сигурно ги помниш, си малко по-голям от мен качили. Ги продаваха за чешки крони, тогава бяха чешки крони и аз ми направих впечатление, че те правят далавери по този начин. Беше много атрактивно. Много чела им правят българите, наистина, като тия чужбина. Какви страшни работи ми разказа ти току-що. Той го видях, но... Бате, кажи ми, моля ти се в Унгария за уния унгарки, дет ми говори она вечер. То не е в Унгария, то е в Барселона. Барселона, да. Барселона. Значи аз имах честа, нали, просто възможността, нали, всеки един човек, нали, като пътешества, той за определен период от време къса с женската половина, нали. И стигах в Барселона, се запознах с един българин, който ми каза за някакъв си там фестивал, нали, там еротичен, нали. И аз напънах малко на педалите, там имаше едни хубави байри в Испания, ма те много хубави. И успях да стигна по-бързичко до Барселона, в срока, в който беше този фестивал, нали. Аз дори погледах така, нали, имах възможността да погледам този фестивал и някак си участвах. Еротичния? Да, той не беше еротика, той беше малко по-живо така. Да не коментирам. Имате ли червени точки тук? Колко са? Не, да ги сложи Стевка ли ги слагаше червените точки? Да. Кака Стевка? То много... Защото там имаше много червени точки. Нали, просто по-добре да ги коментирам всички тия неща. Ми казаха... Добре, кой е най-хубаво ти е спомен от цялото пътешествие? Много хубаво. Ще казваш ли нещо или нещо? Сложихме точка. За точките ли? Участвах, представихме се, че добре българската нация в... Ама... Служете поне две, защото те бяха две чужденки, а пък аз бях един българин, нали? Малко се изложи, като ми събуха обувките, ми замирисаха в чорапите, ама те бяха налеко. Все пак то непрекъснато е на педалите. Аз нямах пералня със себе си, аз имах само рикша със себе си, музика и пералня нямах. Педали не има ли? Педали имам, а нямам пералня. Не бе, аз казвам, беше на педалите, не казвам. Аз бях на педалите, да. Аз винаги съм на педали. Аз съм седнал, нали, на рикшата и си върта педалите. Значи аз имам един девиз. Какво е смисъл на думата? Как? Сега имаше във Франция, примерно сега се сещам за един случай, един французин, караше, нали, и после се спря, нали, там си на кола и ми вика соле, требиен и дойде почват. Пак аз бях гол по плувки, защото аз лятото карам, нали, само по едни плувки, да си спра дрехте, нали, икономия, нали, на вода и това. И дойде и почва да багали, усетих, че има някакви намерения, аз казвам, no, I like fee. Даре, нали, je фи е жена, je ме обичам, нали, аз обичам жени, исках така да му кажа да не ме закача. Но той беше настоятелен, пак че... Аз драснах.
Аз зраснах. Та, за Дами педалите, и господа, само секунда, Тодор ще остане да си припомни някои работи, докато минат рекламите.